4-5 години беше лежане по болници, ходене по изследвания. 37 всъщност температура, която е вече лекичката температура. Не можех да стъпвам, така ме боляха краката. Пускаха черша върху тях и ми причиняваше болка. Докато в един момент не се откри вече към 8-9 клас, чрез дерматологичен проблем. И си е много характерно за заболяването самите образования, така че всъщност покрай тях разбраха какво ми е и защо имам всички останали проблеми. Аз съм с рядко генетично заболяване или така наречения синдром на Фабри. Самата терапия представлява инфузия, т.е. слагат система, в която е разреден самия ензим, който тялото ми не произвежда. Издръжливостта ми е повече, нямам този проблем с температурата, тичам си, спортувам си, нямам абсолютно никакви проблеми от тази насока.